Сега ще се реши на коя врата да се изпълняват наказателните удари. И кой ще бъде отборът, който ще изпълнява първи от 11 метра. Ще разберем всичко това само след броени секунди. Няма сериозна агитка, всъщност почти никаква, за нито една от двете врати, така че няма особено значение къде, на коя врата по-точно казано, ще се изпълняват дуспите. На Иво Иванов. Изглежда така сякаш Георги Динков ще е първият от футболистите на Бароя, който ще изпълни. Той ще бъде и човекът, който ще даде началото на наказателните удари. Домакините ще изпълняват първи. Зад топката ще бъде Георги Динков. Георги Динков срещу Георги Китанов. Изстрел на Динков. Виждаме попадение в тази среща. 1-0 за Берое. Безапелационно изпълнение на Георги Динков. Прати Георги Китанов в други ъгъл. И извежда Берое напред в резултата. Стенио Дос Сантош пък ще бъде първият, който ще изпълни за Черно море. През 2010 година Черно море отстъпи с изпълнение на дуспи срещу Калиакра, Каварна. Боят бе в Каварна. Това бе последният път, когато варненци изпълняваха дуспи за купата на България. Сега те са назад в резултата, а Стенио трябва да изравни. Ще го направи ли? Удар на Стенио 1-1. Точно толкова безапелационно изпълнение, колкото бе и това на Георги Динков. Много сходно бе изпълнението на Стенио, сравнено с това на Динков. Отново Бероя е на ход чрез Иво Иванов. Футболистите, които завършиха като централни защитници тази среща за Берое, изпълняват първите две дуспи за старозагорци. Сега наред е капитанът. Огромна засилка за Иво Иванов. Удар на Иванов и топката влиза във вратата. Успя да улови посоката на този изстрел Георги Китанов. Топката обаче се търкува назад по лонжа му, въпреки че той игра с нея. Защо се опита да улови тук Китанов? Трябваше просто да я избие. Мисля си, че Китанов наистина искаше да улови топката. Можеше Китанов да отрази този изстрел. Сега наред е Марчин Бурхарт. Изстрел на Бурхарт и спасяване на Илко Пиргов. Гостите мигнаха първи. Авансът за Берое се запазва.
И още веднъж много сходно изпълнение, макар и удара да бе дори още по-силен. Илко Пиргов обаче улови посоката, в която ще прати Марчин Бурхард топката. И не опитваше да я улови, просто я изби. Станислав Костов за Берое. Тук старозагорци могат да направят огромна крачка към полуфиналите. Изстрел на Станислав Костов, безапелационно изпълнение, страхотен удар от бившия футболист на Пирин и ЦСКА. Много силен, много добре е насочен. Буквално неотразим. Вече 3 на 1 за Берое. Пропуск на Бекир Расим тук. И Черно море вече ще се взира в отпадането. Само на 20 Бекир Расим. Железни нерви обаче от него. 2 на 3. Все още обаче авансът е на страната на Берое. По две изпълнения остават. Исмаил Иса. За да остави своите в срещата, Георги Китанов трябва да отрази поне един изстрел. Удар на Иса. 4 на 2. Без значение какво ще направят таварници от тук до края. Ако последната дуспа от Берое бъде реализирана. Старозагорци ще бъдат на полуфинал. Преди това обаче, за да остане Черно море в срещата, Педро Елженио ще трябва да отбележи. Удар на Педро Елженио. Гол. Все пак ще се наложи на Елиаш да силва да изпълнява. Най-опитният в състава на Берое е оставен за накрая. Точен изстрел от Елиаш Дасилва и носителят ще бъде елиминиран. Удар на Елиаш, гол! Берое на полуфинал в турнира.